Здрасти, аз съм Диви, това е Габи, а зад камерата е Виктория. И аз ставам, защото ми да говоря просто. Да. Ние сме Саната, как беше? Саната Idiot Channel, да, и ще правим простотии. Както винаги. Да, както винаги. Имаме даже в V-Box. В V-Box и YouTube може да намерите наши видеа. На филми. Призрачната хижа, писък от гроба и такива неща, но само да ви предупредим, не се плашете много. И не искаме коментари, вие сте да, не искаме такива коментари, защото просто правим простоти за наш кеф, защото сме в това сме най-добри. Да ни е забавно. Да ни е забавно. Просто не искаме коментари от типа ти си тъп, ти това, ти това, както да е. Да. Значи ние сме откачени. Сега да си какво направим? Там се закриеш ти. Ще качваме... Вижма! Ще качваме видеа на една седмица. Може и по-често, когато се виждаме, ако има нещо интересно, ще го качваме. Да. Ще направим страница в Facebook. Саната Idiot Channel. В YouTube ще направим акаунт и в V-Box също име. По-лесно. Да причукам натуралистно. Да. И... Ще го спусиш там. The fuck! Да, искам само да кажа, че има група Freaks United. Искам да кажа, че не ги копираме. Ако... Всъщност ние сме тяхни фенове, но простотията започна още откакто се запознахме. Това беше преди... преди 2 или 3 години. 5 клас каза. И да, преди 2-3 години беше. 5 клас и до... Мокри! Да, както и идеята е там, ще правим простоти. Ти ми за 5 клас. Това е нищо в сравнение с това, което ще видите. Ще видите страшни работи. Прекратете, близте, моето вики. И какво? И да. Или за 5 клас.